За мен фонда "Протегни ръка" е нещо много лично. Хората в България им трябва още така житец или искрица, за да може да бъдат по-добри и наистина да знаят, че има хора с проблеми. Не винаги проблемът е при тях, има хора и с други проблеми и те трябва да са така заедно, за да могат да се решат тези проблеми и да си помагат. Съпричастността е нещо, което винаги търся. Търся го в приятелите си, търся го в колегите си, търся го в непознати, търся го навсякъде, където виждам, че го няма. Помагаме на деца. Това е много важно. Чрез Андерсеновите приказки се опитваме да предадем едни много важни послания. Не само на децата, а и на техните родители, че важните неща се крият на места, на които не обръщаме внимание. Участвайки в този фонд и съществувайки този фонд, за мен той дава на децата това, което трябва да имат: едно красиво детство, здраво, щастливо. Мисля, че всеки заслужава такова и за мен това е фонда. Приказката, която разказвам аз, е за градинаря и неговите господари. Посланието в нея е актуално и в днешно време. Общо взето не е важно как изглежда нещо, какво се крие зад него. В днешно време доста неща изглеждат по един начин, а всъщност хората не виждат същността на нещата, а по-скоро са заблудени от обвивката на нещо и от външния вид. Аз разказвам приказката за краля. На мене ми е, от тези приказки, на мене ми е любима. Може би съм пристрастна, защото е моята приказка, но е страшно динамична и много интересна и е много актуална в днешно време. Аз разказвам приказката за цветята на малката Ида. Тя е най-вълшебната и може би най-подходяща за малките ни зрители, като смятам, че в нея има много послания. Чрез тази приказка искаме да внушим на хората, че трябва да вярват в чудеса, не трябва да спират да мечтаят и, както казва студента в тази приказка, за да видиш, трябва да повярваш. В представлението имам две роли. Едната е на градинаря в "Градинаря и неговите господари", а другата е на министъра при "Голия крал". Включих се в проекта поне поради две или три причини. Една от които е, гледайки успеха на моите колеги от предишната постановка "Малкия принц", аз се преживявах с тях, техните успехи, техните проблеми, тъй като повечето от тях ги познавах, другите се запознах по-късно, станахме приятели, виждах какво правят, виждах как го правят и реших за себе си, че ако има втори такъв проект, ще се опитам да убедя колегите, че мога да участвам, а себе си да надскоча и да го направя така, че да стане добре ролята, която играя. Ролята, която играе в представлението "Чудеса чудеси", е ролята на аристократът. Мисля, че сам избрах ролята си. Защото когато четяхме текста, за да намерим, всеки да намери образа, който ще играе, тази роля сякаш се сляхме в едно, докато я четях. Поне аз така си мисля. Всичко друго са думи, хвърлени на вятъра. Играя ролята на аристократката. Когато първоначално прочетох сценария, си помислих: Господи, дано да не играя тази роля. Изглеждаше ми изключително трудна, изключително далеч от мен като характер, като темперамент, като емоционалност. Изглеждаше ми изключително трудна. Впоследствие се падна на мен
И в процес на репетиции много ми хареса. Много се радвам, че имам тази роля и много се радвам, че имам възможността да покажа това, което, както казва моя партньор Николай, не трябва да бъдем. Аз също при първия прочит на сценария видях себе си в една от трите приказни героини, също като нея не знаех коя точно, но смятам, че първата приказна героиня е моята роля. Даже не бих казала, че това е роля, това съм аз. Моите приятели също го споделят. Те виждат мене на сцената, аз не се преструвам, почти не играя. В началото на репетициите се опитвах да играя и нещата не се получаваха. В един момент реших просто да бъда себе си и се оказа, че това е точното попадение. И да ме върна към детството, към това, което бях загубила. Аз много пъти вече го казвам. В началото не я харесвах, но всъщност тя ми даде спомените, върна ми детството, върна ми красотата на онези мигове, вярата в доброто, вярата в чудесата. Това е ролята, която изпълнявам и това е Ида. Вярата в доброто. В пиесата "Чудеса, чудеси" или "Чудният свят на приказките" играят две роли. Първата роля е в първата приказка. Там съм студентът, който обяснява на малката Ида може би нещата от живота, но по някакъв негов начин, защото всички знаем, че е много трудно да разберем децата, да влезем в тяхните умове и да можем да им предадем така посланията, че те да ни разберат и това нещо да остане трайно в тях. Втората роля, която играя, е ролята на шивача или измамник, в зависимост от интерпретацията, в "Новите дрехи на краля", където може би така имаме една много опасна и трудна задача да измамим самия крал и това, освен че ще ни донесе ползи на нас като шивачи, защото ние сме двама, ще накара и така обществото да види, че хората по високите етажи понякога могат да не са това, за което се представят. Ударите на замъка казаха, че са опитали при тях. Открих много неща в този нов проект. Разбира се, открих много нови приятели. Разбира се, открих още много причини да участвам в цялата тази инициатива. Открих, може би, голяма част от себе си. Открих градинаря в мен. Открих всички негови добродетели и просто знам защо искам да продължа напред в този проект. В новото представление аз съм човек с най-много роли. Една от ролите ми е възрастния иконом, другата ми е търговецът и третата роля, която изпълнявам, е глашатай. Тези фантазии няма така. Благодаря. Млади момко! Включих се определено, защото в днешно време отношенията между хората са станали малко по-студени един към друг. Ролята ми в пиесата е ролята на осветител. Аз съм от хората зад сцената, които подпомагат моите колеги, които са долу на сцената. И целият този екип, който помага нещата да се случат преди представлението и след него. Грижи се за озвучаването на постановката. Пускам тракове, съответно, което е необходимо, пускаме микрофони, за да се чуе по-добре от публиката. Това е за мен е даже удоволствие да го правя. И нови места се виждат, нови хора. Интересно. Участието ми в проекта стана случайно. Нали знаете, че хубавите неща стават случайно. И точно за това ме беше за изпускане. Защото рядко човек има възможността да се включи в нещо, което не е част от ежедневието му, нещо, което е различно от това, което се занимава всеки ден и с което естествено би могъл да бъде полезен не само на себе си и най-близките си. Екипът, в който работим, е страхотен. Ние сме като едно голямо семейство, помагаме си, подкрепяме се, обичаме се и в трудните моменти. Опитвам се
имам едно напрежение в себе си преди да изляза на сцената и просто се старая да превърна това напрежение в енергия, която да дам на хората. На публиката искам да кажа няколко неща, да благодаря на тези, които вече са ни гледали, да приканя тези, които не са, да дойдат да ни гледат. Цветята танцуват. Наистина те танцуват, вярвайте. Вярвайте, защото това е най-важното, да вярваш, да вдъхваш вяра и надежда на всички около себе си и да се бориш за доброто, да се бориш да променяш, да се бориш за правдата и света да е едно по-красиво място за всички. Това представление е една борба, това представление е една любов към изкуството, но това е и любов към децата на фонда, към всички деца, които ще видят това представление. Това е нашата благодарност към нашите дарители, без които не бихме могли да помогнем на никого. Това е нашия зов към всички вас, да видите, че няма невъзможни неща, че когато човек иска да помага искрено, няма граници за това как да го направи, в каква форма, кога, къде и колко.